И съвсем скоро чакате в канала първото предизвикателство. Здравейте, добре дошли в третия епизод на поредица началото на края. Днеска ще ви покажа долу-горе как правим един мой ден. Ще отидем да потренираме в фитнеса, след това ще се разходим и вечерта ще направим една тренировка и по бразилско жилжицу. Часът в момента е 7, аз там да се оправя и ще се видим направо път за фитнеса. Так му тръгвам за фитнес залата. Случвам само да ви кажа днес какво ще тренирам. Аз по принцип всеки ден тренирам кръгови тренировки, така се чувствам най-добре, затова и така и си тренирам. Ще ви покажа най-основните упражнения, които ще са ми за днес. Няма да ви показвам цялата тренировка, но ако все пак имате желание да видите цялата тренировка, може да оставите ни коментар отдолу и ще направим видео. Ако някой го интересува и иска да ме пита, може да ми пише налично, да му пратя и цялата им програма, ако мога да наречем програма, защото аз отново казвам, тренирам така, както я чувствам добре. То работи за мен, за някой друг може да не работи, но ако пък все пак имате интерес, няма проблеми, ще ви я споделя. Така че направо сега ще се видим в залата. Искам да ви благодаря за подкрепата. Изключително много позитивни отзиви срещам на среща. Хората се радват на това, което се опитвам да направя. И съвсем скоро чакате в канала първото предизвикателство, което ще постигнем, което ще направим, което реално ще ни помогне за това да достигнем до крайната си цел. Сега ще ви пусна кадри от тренировката по бразилско жилжицу и ще се видим след това отново.
Така преминава един мой тренировъчен ден. Ако искате да ме подкрепите, абонирайте се за канала, оставете коментар отдолу под видеото и както казах, съвсем скоро очаквайте първото предизвикателство в канала.